четвъртък, 22 февруари 2015 година, около 14:30, село Бръшляница, Плевенско. Усилено кошерите носят парче с температура около 22 градуса. Днес ще затворя долния ход, ще отворя горния ход на около 3 см. Останалата част ще я запълня. Долу изцяло ще затворя входа и мрежата ще я дигна на горно ниво. Магазините остават отдолу. До сега бяха кошерите на мрежа заради хайв клина. Не може кара да изпада. В контролите, трите контроли, които направих, на един от кошерите за 6 денонощия имаше един акар, на другия 7 акара и на третия 11 акара, което е приемливо. Повечето от кошерите нямаха запечатано пило, затова няма да третирам вече с нищо. Само ще и затопля и ще създадем така едни добри условия за смяната на зимната пчела с пролетна пчела. Това е, колеги, носи с усилено прашец и светъл такъв. Всичко добро, успех!